и ще бъда на екраните ви след 3, 2, 1. И здравейте хора, добре дошли в моя стрим. Аз съм Кристофър Лайт, може би ме знаете. Пък и да не ме знаете, сега се запознаваме. Даяна Тодорова. Каква е тази игра, която играш в Free Fire? Има ли... Ако има въпроси, задавайте ги сега. Боян Тодоров... Защо реши да играеш тази игра? Видях, че взима да набира много популярност и си викам да и аз да поиграя, че да видя какво толкова интересно има. Дари Николова. Само 9 годишните играят с Зуи Тенген. А ти откъде знаеш, че не съм 9 годишен? Така, прекъсвам за малко. Този стрим, който правя и което ще кажа в него, или е било казано, или е било показано, това не е с цел обида, а е с цел забавление. Така че, Крис, не ми се сърди, брат. Даже аз ти се възхищавам и сега като казваш, добре, защо го правиш този клип, просто е така, брат, да се посмееме малко. Смисъл, на тебе може да не те е забавно в момента, ама това е с цел забавление. Съжалявам, ако съм те обидил. Даже ако се чудите защо правя това, просто за забавление. Даже с Крис сме си доста гъсти, нали, приятели сме си. Но това го правя с цел ебавка. Ако искам, може и той да направи това. Просто това е с цел забавление, не с цел обида. Така, да продължаваме. Нищо много не е пуснато. Гери Николов, изпуснах ли нещо? Не, нищо не си изпуснал. Стрима те първа започва. Те първа започна, де. Така. Мартин Светозарев с 1 стотинка донейшън Ареус. Крис, трябва още да те търпя. Колко години вече те търпя, а? Сигурно съм много. От колкото години ти ме търпиш и аз търпа тебе. И да намалят. И следващия път донедни малко повече, защото няма да стигнат за баничка. Аз викам вече да почваме. Само да кажа, Insane, тази игра ми мяза малко на Fortnite. Само че разбрах, че не може да се строи, което е... Окей, при Ригу. What? Аз мога да ги стрелям. Мога ли да ги убия? Не мога. Това игра направена като Fortnite ли е? Не е напълно различна, даже е по-добра. Кога пак ще направиш клип на похарчих всичките си пари? Това зависи от вас. Как така? Това зависи от нас. Защо не харчиш твои си пари? Брат, тя пари аз съм си ги скарал с честен труд и не мисля да ги давам за, нали, играчки, дето се викат. Аз точно заради това спрях да правя точно такива поредици. Защото искам да си лягам нахранен вече. Защото заплатата ми от YouTube, както знаете, хич не е голяма.
Така че, ако давате, ще има епизоди. Ако не давате, нищо не зависи от мене. Еми, дано да получиш парите, които ти трябват. Дано. Крис. Леле, как ме убиха. Сега, защото погледнах тъпия коментар. Крис. Подминах го. Крис. Защо си толкова алчен? Бате, спри се. Ако продължаваш така в същия дух, ще ти страйк на канала и след това ще се чудиш как се прави акаунт пак от начало. Ще ти е 100 пъти по-трудно. Това ти е предупреждение. Добре бе, звезда. Еми да, звезда съм. Крис, аз съм ти най-големия фен. Първия най-голем фен. Бате, първи ми най-голям фен е майка ми. Крис, имаш ли си приятелка? Да, то не знаете я. Ако мислиш да се разделиш с нея, с коя ще се хванеш? Аз се познавам по принцип с Тони от детството, но ако стане нещо такова, Лейди Гага ме чака. Крис, играеш супер. Не знам колко добре играя. Защото тая игра за първи път се пускам. Ще играеш и пак Brawl Stars и ще видя. Впрочем, като казахте Brawl Stars, съм доста напред с купите, ама трябва да погледна до играта. Защото съм забрал колко съм направил. А вие гласувахте ли за боксове или стар дропове? Аз гласувах за боксовете. Защо си гласувал за боксовете? Еми виж сега, Рая. По принцип, стар дроповете не дават абсолютно никакви хубави неща. А поне от боксовете дават някой друг скин, някой друг джем. И това беше хубавото на Brawl Stars. Преди да я променят изцяло, да я направят друга игра направо. И да, на мен ми харесват повече боксовете. И бих ви посъветвал да гласувате за боксове, а не за стар дропове, защото после ще си викате мама му стара, да бях избрал боксове от тия тъпи стар дропове, нищо не ми се падна. Крис, имаш ли си група? Да. Даже стигнали Let Go 350 лайка. Казвам името. Ако ще предлагаш на Тони, какъв пръстен би взел? Еми от AliExpress има доста хубави пръстени. Ако за нещо мога да използвам това, дето се закача на ключодържател на колата и тя няма да се разсърди. Голяма си скрънза. Еми да. Шо проблем ли има? Понякога се чудя, те, които ме хейтят, имат ли си живот изобщо? В смисъл, ти не ме харесваш, ама пак ми гледаш клиповете. Райо Стефчев, защо си закърсил? Така няма значение. Donation 2 стотинки. Крис, това ти е един от най-добрите стримове.
Благодаря, пичага, благодаря. Оценявам го. И да. Как се ми... Това е някакъв паркур ли е? Ама аз не обичам. Защо не мога? Май трябва засилка. Аха, минах го. Да, чао. Така, току-що видях, че съм получил лайк гола, който исках. И сега ще ви кажа името на моята група. И името е... Анимерия. И така, мисля да приключвам вече стрима. Благодаря, че гледахте и ще се видим следващия път. И така, хора, надявам се тази имитация на Кристофър Лайт да ви е харесала. Опитах се да му изкопирам характера, нали, всичко и всичко, нали, е бавка, пак повтарям. Крис не ми се сърди, брат, пак те повтарям. И така, играйте само Free Fire, PUBG става само за букука, само Free Fire. Това е най-добрата мобилна игра за телефон. Запомнете го това от мен. И да, играйте Free Fire, гледайте моите видеа и ще се видим следващия път.